сте с подкаст Нутрилект. Този подкаст е създаден с цел информираност и партньорство на специалисти и родители в област хранене и детско развитие. Здравейте и добре дошли в първия епизод на подкаст Нутрилект. Аз съм Николета Йончева и съм готова да ви въведа в света на идеите за комплексната грижа и екипната работа. С нас вие ще бъдете информирани за възможните начини за подкрепа за вашето дете в област хранене и грижа за деца с нарушения в невропсихичното развитие. Фокусът днес. Фокусът днес е да се запознаем с един от естествените, интегрални и вече достъпни подходи за оценка и подобряване развитието на хранене при деца с церебрална парализа и аутизъм. Затова съм поканила и професор Ружа Панчева, на която имам пълно доверие като специалист и човек, който е основен инициатор и прилагащ този подход. Ние ще ви разкажем за нашите мотиви и добри резултати в хранене на тези деца. Разговорът днес. Здравейте и добре дошли, професор Панчева. Моля да ни разкажете малко повече за себе си и за вашата работа. Здравейте, казвам се Ружа Панчева, педиатър съм и работя в областта на храненето и детската гастроентерология. През последните няколко години работих в Медицинския университет Варна и там имах поредица от докторанти, единият от който, доктор Албена Тонева, работи в областта на хранителна оценка на деца с нервно-психични заболявания. По време на нейната научна работа установихме, че това е една много чувствителна и важна тема и че доста често тя е подценявана както от родителите, така и от обгрижващите. Още тогава заподозряхме, че подкрепата на храненето е свързана с това децата да се здобият с доста по-добри възможности за оптимално развитие, имайки предвид даденостите на тяхното заболяване. Добре, а защо се спряхте точно на децата с церебрална парализа и на децата с аутизъм? Като педиатър и детски гастроентеролог, интересът към децата с церебрална парализа и аутизъм е мотивиран от сложните предизвикателства, които тези състояния представляват както за децата, така и за техните семейства, особено в контекста на храненето и храносмилането. Изборът на тези две състояния е обусловен от следните важни моменти, на които сме обръщали внимание през последните години. На първо място, както казах, това е сложността на техните потребности. Както аутизмът, така и церебралната парализа са състояния, които могат значително да засегнат невроразвитието, а и физическото здраве на детето. Те често са придружени от различна степен на физически, когнитивно, социални, но и хранителни предизвикателства, които изискват индивидуализиран подход към лечението и грижата. Заедно с това са деца, които често имат хранителни и храносмилателни проблеми. Децата с церебрална парализа могат да изпитват трудности с дъвченето, преглъщането, храносмилането поради физически ограничения, което изисква специализирани хранителни планове и интервенции. От друга страна, децата с аутизъм често имат специфични хранителни предпочитания и чувствителности, които могат да доведат до недостатъчен прием на определени хранителни вещества. И в двата случая подходящото хранене е ключово за подпомагане на оптималното здраве и развитие. Третият важен момент за това да изберем точно тези деца е възможността за мултидисциплинарен подход. Интегрирането на педиатрична, гастроентерологична грижа с други специализирани услуги, като неврологична, физиотерапевтична, логопедична, психологична, има огромно значение за адресирането на комплексните нужди на тези деца. А винаги, когато се работи в мултидисциплинарен подход, всеки един специалист може да научи много от останалите и заедно с това специалистите се допълват един друг. Още един важен момент – това е възможността за подобряване на качеството на живот.
Въпреки предизвикателствата, подходящите медицински, терапевтични и социални интервенции могат значително да подобрят качеството на живот на децата с церебрална парализа и аутизъм, както и на техните семейства, особено когато се подхожда мултидисциплинарно и индивидуализирано. Ангажираността към разбирането и адресирането на тези нужди може да доведе до значителни положителни промени. Така че всичките тези аспекти смятам, че са изключително важни и те привлякоха нашето внимание, когато се насочихме към децата с аутизъм и церебрална парализа. Може би нещо, което пропуснах да кажа, това са най-честите състояния, при които има нарушение или в неврологичното, или в психичното развитие в детска възраст. Подкаст Нутрилект. Прекрасно. Разкажете ми повече за Нутрилект. Какво мотивира създаването на този проект? Мотивацията за създаването на проекта Нутрилект се корени в нашата идея за комплексна грижа, която представлява дълбоко разбиране, че развитието на мозъка или невроразвитието представлява сложен и многоетапен процес. Този процес започва още преди раждането и продължава интензивно до края на ранната детска възраст. Той обхваща не само генерирането на нови мозъчни клетки и така наречените неврони и глиални клетки, това са клетки, които подкрепят мозъчните структури, но и тяхната миграция и озряване в функционални клетки. Целият този интензивен процес е необходимо да бъде подкрепен от съответните хранителни вещества, за да може да протече по оптимален начин. Основната мотивация за нас беше разбирането, че ключовите елементи на мозъчното развитие се случват точно през тези първи 3 години от живота, период, който представлява изключителна уязвимост за мозъка. Нарушенията през този критичен етап могат да имат продължителни последствия за индивида, включително въздействие върху образованието, възможностите за заетост и общото психическо здраве. Още повече е важен този период за тези деца, при които започва начало на заболяване като церебрална парализа и аутизъм. Мозъкът е толкова пластичен, че хранителна подкрепа би могла да оптимизира това начало на техния живот. Има 3 основни параметъра за определяне на развитието на мозъка през уязвимия период на живота на детето. Това са функционалните и структурни промени в мозъка, които се дължат на генетични фактори или на някои фактори при раждането. Вторият важен момент е наличието на силна социална подкрепа и третият е осигуряването на оптимално хранене. Както казах, храненето е тази среда, в който мозъчните процеси се развиват оптимално. Цялата тази мотивация всъщност направи така, че ние да започнем да работим по програмата Нутрилект, която е програма финансирана от Европейския съюз Next Generation, чрез Националния план за възстановяване и устойчивост на Република България в рамките на един по-голям проект на най-големия научно-изследователски институт в Североизточна България, какъвто е този в рамките на Медицинския университет, а най-големият проект в рамките на този университет се нарича MOVE-Team, в рамките на който е и нашата програма Нутрилект. За вас, родители. Благодаря, професор Панчева, бяхте много изчерпателна. Сега вероятно ни слушат много родители и си задават въпроса колко рано трябва да се действа и има ли нужда да изчакам още, за да подкрепя своето дете в област хранене? Въвеждането на интервенции пред деца с аутизъм и церебрална парализа, колкото се може по-рано, е критично за оптимизирането на тяхното развитие и качество на живот. Ранната интервенция може да започне още най-рано, в момента на идентифицирането на най-ранните симптоми на отклонение. И тя, като цяло, приложена най-рано, може да подобри когнитивните, социалните, физическите умения на децата, като същевременно намалява възможните увреждания или забавяния в развитието. Когато говорим за аутизма, ранната диагностика и интервенция се препоръчват възможно най-скоро, след като се забележат първите признаци, които често могат да се наблюдават още преди 2-годишна възраст. Ранната интервенция, започваща дори преди 3-годишна възраст, е свързана с значителни подобрения в областта на комуникационните умения, социалните взаимодействия и намаляване на проблемите с поведението. Знаем, че децата с аутизъм често изпитват някои нарушения, каквито са селективността на храните,
чувствителността към тяхната текстура, имат доста ограничен избор. И всъщност хранителната интервенция, успоредно с останалите интервенции, се смята, че дава най-оптимален ефект. Що се касае до церебралната парализа? При децата с церебрална парализа ранната интервенция също е от съществено значение. И тя също трябва да започне веднага след диагностицирането и дори преди това. Това обикновено става в рамките на първата година, година и половина от живота на детето. В някои случаи може да се идентифицира и още през 6-7 месечна възраст на детето. Ранната рехабилитация, включително физиотерапията, ерготерапията, подкрепата от логопед, заедно с хранителната грижа, могат да помогнат за максимализирането на физическата функционалност и намаляване на възможните ограничения. Вие сте с подкаст Нутрилект. Скъпи родители, вие вече знаете, че пътят е дълъг. И колкото по-рано започне той, толкова по-добри резултати ще постигнете с вашите деца. Но бъдете проактивни. Търсете, учете се и ние специалистите ще ви подкрепим. Професор Панчева, какъв е пътят, който родителите следват, за да станат те проактивни и да подкрепят най-добре своите деца? Описването на пътя на деца с аутизъм или церебрална парализа и техните семейства изисква разбиране на предизвикателствата и етапите, които могат да се очакват. Този път често е индивидуален, но обикновено включва следните стъпки. Първата стъпка е забелязване и признаване. Родители и близки могат да забележат първите признаци, които може да включват забавяне в развитието, промени в поведението или физически трудности. Възниква усещането, че нещо може да не е както обикновено, което води до търсене на повече информация или съвет от педиатър. Втората стъпка е на търсене на медицинска оценка. Първичната консултация с педиатър за обсъждане на наблюденията и притесненията е важна. Препоръката е за оценка от специалисти, като невролози, детски психолози, детски психиатри, генетици, гастроентеролози или други, в зависимост от специфичните симптоми. И може би тук е момента да обърна внимание, че понякога първите симптоми могат да бъдат от страна на храненето и храносмилателния тракт. Следващата, третата стъпка е на диагностицирането. Диагностичният процес, който може да включва разнообразни тестове, оценки и наблюдения, трябва да бъде доста прецизно извървян, за да може да се стигне до точна диагноза. Получаване на диагноза може да бъде емоционален момент за семейството, но също така предоставя пътна карта за бъдещите стъпки. Често в нашата страна и в други страни не се пристъпва лесно до този момент. Много често се минава през първите 2 стъпки продължително време, защото большинството от децата имат нужда по-скоро от подкрепа и обгрижване, отколкото от абсолютно точно ранно диагностициране. Следващата 4-та стъпка е разработване на план за намеса. Важно е съставянето на индивидуализиран план за намеса, който може да включва комбинация от терапии, подкрепа включително от нутриционист, логопед, психолог, рехабилитатор, може да включва и някои диагностични подходи, образователни стратегии и подкрепа. Важно е в този етап да има момент на търсене на ресурси и програми за ранна намеса, специализирани терапии, подкрепителни услуги, които, слава Богу, се появяват все повече и в нашия град. 5-та стъпка е на терапия и образование, при което може да има специализирана терапия от логопед, физиотерапевт, ерготерапевт и всичко това да бъде адаптирано към нуждите на детето. Може да има интегриране в образователни програми, специализирани училища, които поддържат индивидуалните нужди на детето. Всъщност имайте предвид, че това е 5-та стъпка от този план, за който говоря, но с всяка следваща стъпка става въпрос за все по-голямо нарушение в развитието, така че не винаги може да се наложи да се извървят всичките тези стъпки.
Шестата стъпка е на подкрепа и приобщаване, при което е важно намирането на групи за подкрепа за родители и семейства, които предоставят ценни съвети в общността. Заедно с това работата за приобщаване в обществото и в училищата е важно и е ключово за социалното развитие и благополучие на детето. И бих казала, че последната стъпка това е преоценка и приспособяване на тази програма. Важна е редовната преоценка на потребностите и прогреса на детето, за да се адаптират плановете за намеса при необходимост. Адаптиране на подходи и стратегии въз основа на възрастта на детето, новопоявилите се нужди или промени в семейната динамика зависи до голяма степен от този мултидисциплинарен екип, за който стана дума. За вас, родители. Родителите никога не са готови да изминат този път и не са мисли за него, защото никой не очаква да срещнеш такива сериозни затруднения в развитието на своето дете. Но, скъпи родители, вие не сте сами. Има много специалисти, които са добре обучени. Такъв е и нашият екип на Нутрилект. И сме готови да ви приведем в този труден път. Професор Панчева, може ли да дадете един съвет на нашите слушатели? Трудно е да се даде съвет, когато става въпрос за деликатно състояние, каквото е това, за което говорим. Но бих казала, доверете се, търсете помощ, учете се, помогнете на детето си, защото отлагането на това да вземете мерки за това, че вътрешното ви усещане ви показва, че нещо не е наред, не е добра стратегия. Така че вървете напред, търсете информация и бъдете в помощ на вашето дете. Нутрилект. Ръка за ръка с нутриционистите, педиатрите и детските гастроентеролози вървим ние логопедите. Затова в следващия епизод на нашия подкаст Нутрилект очакваме с нетърпение да посрещнем един от логопедите, които работи по програмата. Професор Панчева, един последен въпрос. Къде слушателите могат да научат повече за този проект и как могат те да се включат в него? Създадена е Фейсбук страница на програмата Нутрилект. Тя се поддържа от доцент Силвия Николова, която е член на нашия екип и редовно качва материали, обучителни, образователни и заедно с това информация за прогреса на проекта ни. Също така, на сайта на Медицинския университет Варна можете да намерите и повече информация за различни аспекти на нашата програма. В следващия подкаст очаквайте. Ще се радвам да ни слушате отново и ще бъдете с доцент Силвия Николова и Николета Йончева. Вярваме, че проекта Нутрилект, както и този подкаст, ще подкрепят много семейства, в които има деца с церебрална парализа и деца с аутизъм. Ще подкрепим и много колеги в областта на тяхната работа. Така че следете и следващите ни епизоди. Подкаст Нутрилект.